Значи вътре в играта сме вече. Опа. Е, трябва да се пие, че почвам да ходя сама. Втора игра между другото, Round 5 срещу всичко е скрипт. Този път от лявото са всичко е скрипт, булсайт. О, дясно червените Round 5. Така. Лем, тук в чата си правите драмички за... Кой колко е фемос? Радвате. Ей, не е в FC, с другия е в FCK и се радвате, кой е бил по-лут. Мине сте лоши. Няма, трябваше малко водичка. Кико, трябваше малко водичка. Но за това от друг град, просто трябваше, защото... Виждаме Ари в Лебанка на миден, казахме, че този матчъп е така малко в полза на Лебанката, но Ари толкова ползва добре чарма си, може дори да оттрейдва, а той ще играе на билда, който е... Съжени. То всъщност му трябва банши срещу Лебанка, този билд доста ще му забави баншито. Нагоре Атокса, бързо на пуца 2 кюта на Агнара, защото се на бейсик так и спечели 3 дв с никакви проблеми. Така. На мидлейн, казахме как стоят нещата на ботлейн, обаче доста досадни са и 4-те пика, обаче виждаме, че има типи за Сивир, а отсреща има Кленс. Оп, банин, който е миснат. Клен за Мис Форчана. 4 различни руни. Little Tempo за Сивир. Aftershock за Лукс. Комета за Зерат. О, Спуки дайна там доста смело така. Изхъгиха игнайта на Ари реално. Горе ги наръчи се скача, се миска своето дабо и изяжда 2 кюта от Рокс, а долу между време на съжалението все пак има флоши кленс, мисля, че не може да се измъкне, когато пожелая за добре. От друга страна, ги наръчи сега печели много тредовете, но не може да тредата да иска така да удари. Флаш долу от WS, флаш и от Лукс. Игнайте с ползвано от Ари, така че 3 сума на ръсиска да ми в момента. Абсолютно Иван до момента играта е 2-3 минута. А там си вира пусна спелшиот на Ек, който нямаше да го оцели. А, Марти, колко е от абоната Юзес Лай. Е, стои, то се едно не може за 10 минути да не го ползва нарочно. Нали, има логика това, което казваш, ама. След 2 часа ще видиш... В чата станаха много горещи битки. Не знам, според мен трябва да броим 2 часа сега и да те проверим, Латро, как си после. Рай, не го знаме кой е рай. Може да е много тежко момче. На планката се сварам предина, на топ лейн абсолютно Иван в джунглата, два кампа предина за Ли Син. На бот лейн доста Иван. Сивир има типи, така че може да си позволи да бекне и да портне.
Нарчето стана мега стъна долу сгоре. За мен доста имам са нещата на топ трен. Не, на Трокс е толкова му мангира и честно. Просто седи и спами е така кюто. Много му мангира. Агнарчето има типи. Любенаки няма. Като Абърна не заплаши, аз не заплашвам. Кога съм заплашвал някого? Извинявай. О, Гнарчето горе с едно в едно кил. Ле, този флаш малко се надъха тук. Гнарчето се филмира прекалено много. Директно ултимейт от Спуки от пандата. Не знам, що е отно тук. Спуки нямаше левел 6. Явно не знаеше, че Спуки няма 6. Пак по-добре. Обаче сега няма ултове, няма и чар. Може да умре. Еми да. Не ми изнагля пандата. Първо отно ново рано, после реши да се върнем без лут вече. Не лош флаш от шампиона. И Лейсин флаш да вземе кила, да. 0 на 2 рано, 5000 голд при нас, 7 минута, 2 кила за тях. Соло фърст блът на топ лейн, след грешка на Агнар. И видяхме сега 2-2 кил на мида. Долу свален беше щита, много демидж върху Сивията при нея флашне. Лукс има кил все пак все още. Мисли тук кил от Атрокс, да видим Гнарчето тук, какво ще направи, вече убие Спуки. О, ето го, това е на... На Гнар, което за първия кил му изигра лошо, че дана тук на мастори добре. И зе ред и кил. Ах, защо му върши внимание лат? Аз не разбирам лат. Добре, това дори да е буната, дори да е заека, дори да е, не знам, то не е един такъв имам предвид, където само говори и то не е пе така празни трикски момчки, за кой изобщо има бършите внимание. Той говори колко да не заспи, няма какво да прави. Дали е селото, дали е неделя, дали е понеделник или вторник, почивка на момчето цел живот и няма какво да прави, се чуди. И дойде и си прави малко е така. Пише колко да не заспи, за кой изобщо се занимавате. Ако искаш да се видим, да вижте какво пише. Ако искаш да се видим, да се видим е. Да видим кой само говори. И еволюирам и бият ваше мари и аз лежа на земята. Много, много силен. Не има връщате внимание на такива... Точно да е. И ти, Латро, имаме мне. Два шамара, ама за двамата, нали? Защото аз да не се помисля за нещо, два шамара за мене. Два шамара за двамата, по един зад врата на двамата и... Лягаме, даже един върху друг на асфалта, на топлия асфалт сега лятно време. По един шамар и лягаме. Отгоре сега Гнарчето, но две кил от Лейсин, бам бейс, атака от Атрокс 2-0, Атрокс пейдж за Гнарчето. То лукса нещо оптимистично, но пък трейдна, но реално нямаше как да убият Зерът. Няма демидж сапорт, лукс, оп, ултимейтик ми схорчвам доста демидж. Много добър байник кил цивира, але, тук го изиграха между другото. Втора игра подред тези момчета си бият 2-2. По какъв начин? Тук реално беше много хубав байнинг. Минуто 2-2 беше много добре стечен. Също прекрасен стоп-вотч имаше от саппорта. След това е добър хил от Кейтлина. Тук отново много добро кил от Лукс. Ути използвам от пандата на Милен. Лош чаптер извъд. Така. Дай вче ще правим изпорчване, ако чули. Бубов за Илия. Пандата ще гледа пушна лейна, възможно най-бързо и си бега. Серикон е. Да, Ксаския не е никак лошо.
Това е като Dark Abro. Ама Саски е доста по-нежен от мен и доста по... Примерно ако на Буната или на Зайка или... Абе то тега в чата, ако му трябва два шамара за мен и за Вато, Саски на половин шамар го убива. Как се пише, чоките, Арена имаше едно време, някакъв един играч в спаунеца. Къде спаунеше Хикър, имам се спомням. Той след това беше коуч, пак Alternate направи отбора или станем коуч, не знам, не го направи сигурно. Абе има се история, момчето. И даже ако Арена е нещо такова беше. Отново умират... Аха, той на бота умряха, ми не е лошо. Ми не е лошо, да. 3 на 7, Cloud Drake. 3000 голд пред нам на 11-та минута, насякъде валят килове, убиха на митарите, убиха долу ботнината. Есен Сериор ще видим първият тем за Сибира. Сежелани долу, 1-0 е сежеланието, фарми обаче май трябва да е малко по-активно, тъй като и... Тъй като губят линиите на сежеланието и топа, и мида, и бота. О, да видим тук обаче едно в едно. Ли Син ще си прави, няма ултимейт все още, но обаче вижда Яна Смайт ще го предаш. А, Лукс Лазер, който... А, съжаление, какво става, брат ми? Малко се филмира така между тримата влезна. И ултимейт нямаше все още. А Гнарчи тук имаше уютне да не плашка, ао... Еми добре. Някой друг път. А Трокс има в момента 20% cooldown reduction, ще извърши кливъра, ще има 30%, а тук хари по май-май. Много добър ултимейт, съжаление, тук ще вземат кил. Спуки е мъртъв. Кил за съжаление. Има флаш или след точно една секунда, така че може да пробва нещо върху Арито. Арито трябва да се реконе задължително. Мислям банинг долу от Лукса. Мобите за Лукса между другото. Добро кил от Сивир. Стоплач използван от Лукс. Мисля между другото, че па. Ялок са доста така агресия, обаче умря. Хил използвам от нея. Флаш също така ще умре, май папи. Не, жив е, има спелши, от това има и флаш, така че. Трудно му е да умре. Без сценари вече ми изпорчвам, без хил и зера, само неговия флаш останал. Съжелание обаче на ботлейн сега да видим какво ще се случи. Избира, не знае какво избира, чудеше се. И накрая няма да вземе нищо. Почуди се кой да фокусира, тръгна единия, после към други и така накрая. Малко мисля, чално ми ден от Арито. Аз зерат досажа на прасето, което прави своите големи. Значито. Арито няма ултимейт. Мисля, чарм, избрадане флашка и кил за спуки. 3-2-2 е този Ли Син. 1-1-2 или на мидрен след бонкта и 3-0 е Любенаки. Така че той е доста яден тази игра с Атрокс. Знаем Атрокс какви цифри и какъв демидж прави. Двайс фарм прави една на ботлен за Мис Форчен срещу Сивир. Толкова и преднат на Троп срещу Гнар, толкова и на Лебланка срещу Ари. Така че взето трите линии с предина за рандом 5 от 20 милиона. Изостава в джунглата спуки от към фарм, но пък доста повече ганкове направи той от Сижани. Сижани 2-0-0, доста по-добър старт от миналата игра. 1-4 мисля, че започва. С неуспешен ганк на топа.
Лебанката е горе, ще се опитам да дам гнари, с което съвсем скоро ще имам мега гнари и своето ултимейт, така че би могло да бъде опасен. Това са шайните тук. Ултимейта гнара, не знам дали ще има достатъчно демидж да убият Аптрокс, не. Много избързах, изобщо нямаше смисъл от този файт. Трябваше просто да се пазят и може би щяха да спечелят файта, ако бяха изчакали да бъдат дайвнат, а не да скачат първи, сякаш има достатъчно демидж. Видяхме, че не е така, няма демиджа. Много избързах тук, всичко е скрипт. Essence River с Zeal за Sivira. Вече отсреща бутърка за Miss Fortune. Втори айтем. Какъв ще бъде? Предполагам Cleaver. Може Ghost Blade. Всъщност Ghost Blade ще направим. Death Blade също така. Но... това е въпрос от Трокса. Мук се е хванато на избяло тето на Трокс. Бейсик так от Любенаки. Ултимейт от Zera за Sivira. Флаш страна на Sivira. Ще оцелее ли? Да. Ми свърчва умря, но все пак умря от сулата, никой не взе голд от среща. Допълна това, Дракон има жив полушън, спуха прави между времено. Хералда. Втори айтем ще има скоро Зарито, колко скоро не се знае, почнала го е. Втори айтем е започнал и Илия. Но пък този на Нарито е по-ефтин. Чарно там в нищото. Топош няма съжаление тук горе в файта го използва. Скоро ще има и Дезденс този от Рок. Садски голям е. Cleaver завършен. 30% кулдаун редъкшен в себе си. Лайфстил, много демидж, табите има. Съжаление горе в храста. Лебанката е тръгнала нагоре като че ли. Оп, тук ще се срещнат между другото. Съжаление, изобщо не отрази Лебанката. А Трокса долу с ултимейт. Кил от него страна. Кил имаше, ето го кил флаш с бейсик атака. Кил за Трокса долу. Sivira нямаше как да избяга. Флаш използвам от Любенаки за да прибере кил. Ocean Drake също така ще бъде взет от тях. Infinity като че ли ще има втори айтем за Miss Fortune. Але банката горе е флаш от страна на Гнара. Ялото да го видим. А, не е назад. Ще избяга. Гнарчето, ако не е друго. Зерат почти с долу Морело. Трите килта върху съжаланието, която всъщност е танки, така че... Охо, добър топ кик от Спуки и никакъв шанс за Арито, мъртво е. Дали Атрокс няма да умре? Долу, да, Sivira взе ще дам 900 гол, това е много добре за Sivira. Гнарчето сега ще гони Зерат, който няма флаш кил за Гнарчето, ще дам 600 гол и за него 2-4 Гнар, 2 кила тук за отбора на всичко е скрипт, 6000 гол назад са те. Но този кил в Sivira е важен, още 3, 4, 5, 10, 15 кила трябва да вземе тя и биха могли да обърнат. Реално не мисля, че може да се обърне тази. Тя може да се обърне, но в ситуацията ще е адски трудно. Супер много демич имат от среща. Рано файв не са случайни, нали? Въпреки името им. Вече близо 2 години играят повечето от тях заедно. Така че от повече играят, даже не 2 години, повечето от тях. WS, Пуки, Любенаки са там от началото. Така че могат умеят да затварят игри. Композишън им е окей за това. Имат много демидж, мидгейм са адски силни. Атрокс в момента е машина. 7000 гол пред нас за червените. Вече два дракона. Херат, който все още не е ползван. От друга страна има скелинг, нали, съжаланието, Гнара стават танки, има добър тимфайт, реално лейтгейм с тези два фронтлайнера, Ари чармовете, Sivira, знаем лейтгейм какво прави със своите бейсик атаки, със своето W. Лукс има много силни щитове, наистина много силни щитове лейтгейм. Тя не максва щита между другото, мисля, че максва ето, а можеше да максва щита.
плаща на Зера, два ултимета използвани за него, Чарм там ще умре се пак, ще умре се пак. Лиси с флаш кик върху Сивира, която, ого, тя дължа доста неща там на Атрокс, но все пак ще умре, а Атрокс ултимета е попнат. Хубав гнар ултимет, за да спаси се отборниците си. Лисин влиза обратно, Атрокс без ултимейт, вече мъртво е гнарчето, добър байнинг, Лисин все пак ще оцеле с желанието примерно да флашне от F-то на от W-то на Атрокс, трипл кил за лебонката. О, добър чарм! Добър чарм, но все пак никакъв ден не чутарито. То това е. Чармове, слоуве, но демич няма. 1-5 е все пак Арито. Отделно, че самия билд няма много денеж, докато не направиш, примерно, Рабадон, третия айтем. А, Лукса, малко се подиграваше, нещо се плаши, не успя да отреагира. Инхибитор взе 20 минута, ами то този хелът може и регенне, ако го остават. Ще го оставят ли? Въпрос, предали ли се? Не. 10 000 голд преди нас за червените барони има на картата, така че биха могли да реконат и да се ориентират към него. Илия сигурно си има за Морел вече като се реконне. Любенаки 5-1-6, два големи айтема, 100 повече за спуки, от те директно започнаха барона, даже няма да се рековат. Бил много риски този кол. Зерата ги толкова не, то никой няма го контеста, съжалението само е там. Или може би ще се откаже. 7000 кръв от барона, 6000 не пада чак толкова бързо, само Miss Fortune или Син го правят. И Атрокс ще дойде сега, а Зерът хвърля някоя друга кил, така че ще го довърча 22 минута, ще бъде взет и барона. Ретин Хесун, Баранашар. Баранашар! Essence River всъщност за Miss Fortune втори айтем, сега Dagger с Мърко е в инвентарито й. Морелото за Zerd бе завършено с Sorcery и един кодекс. Рабадон директно за Елия, няма да довършва Морело. Арито има два айтема вече. Сивир има два айтема плюс пикекс. Но все още му трябва доста време. За да скена и да бие демиджа, който Сивир може да бие в тимфайт. Съжалението все още няма пълен готов цял голям айтем. Тръгнал е към Уармок, но няма го. Малечето има загнарчето след кливъра, макар че той малето е за сплитпуш. А той няма как да сплитпуш, според мен не е най-добрия айтем. Тук трябваше директно дефензив файтъм и да се моли да издържат файтовете. Оп, шедоната Илия 950 год за сезони, обаче неприятно, но някой трябваше да приве... О, Сивира беше дръпната флаш от нейна страна. Арито умря от Miss Fortune. Гнар ултимейт върху 12 стената, зерът Miss Fortune, адски много денеж с ултимейт и дабл кил трипл... Не. А Трук взе тук стил на Любенаки, направо репортвихте. Дабъл кил съм за Miss Fortune, плюс още един кил за Любенаки. Флаш от страна на Miss Fortune, бейсик атаква там, ще умре гнарчето. Два кил за Любенаки, два за Miss Fortune в този файт директно към мен. Ще се ориентират в рандом файт. Едната на някакъв скула пада, втората може би ще падне мъртва и си вирката 5 кила за рандом файт в този тим файт. И Nexus също си отиде на 24-та минута. 2-0 за рандом файт срещу всичко е скрипт. Първи полуфинал. Втори полуфинал